Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играем Клъстър Тръки, пичове. Моля ви се, не казвайте нищо за косата. Знам, че половината я няма, но моля ви се да няма нищо в коментарите, просто се наложи да я махна половината. Проблемът беше, че нашите не бяха много съгласни да съм с толкова дълга коса и... искаха по принцип да я махна цялата. What the fuck, бе, какво става тука, бе? Какви са ти извънземни си? И да, така стана, че се наложи половината да я махна. Но все пак запазих малка част. Леле мале! Да. Това Skyfly не ми харесва. Твърде е откачен. Извънземни! Мале! Пичове! Извънземните са на земята! Добре, направихме го втория път. Не е зле. Тия нива стават все по-диви. Не може да отречете. Да. Ами сега... what? Так, как трябва да стигна до там? Окей, сега ще разберем. Окей, някакво го уцелихме. Не знам как, ама се ударих във финиша. Добре. Трето ниво. Ще ми се опълчиш ли? Я да видим. Оле! Абе, ай, трябваше да отида там. Bye bye world! Добре. Така, пичове. Понеже не виждам как мога да стигна до там без някакво друго абилити. Просто го смених. Включих даша. Пък да видим колко то ще помогне. Добре. Дашнах се. Добре, това помогна. Проблемът е, че в момента нямам дабл джъмп и съм като клошар. Така. Окей. Направихме го. Ей, така. Сега, да си върнем отново дабл джъмп, понеже не знам дали ще ми е нужен даша. Ай, знаете, че аз съм свикнал с дабл джъмп. Да, добре. Започваме. Уау! Тук наистина има извънземни, които стрелят даже! Леле, трябва побързам, добре. Значи, газ до дупка. Добре, оцелявам. О, воу. That moment, fuck. О, преминахме ракетите и... о, даже не видях кога минах финиш лайна. Не знам. Тия нива стават все по-трудни. О! Това ме гръмна централно. Някакво се разминах през всички ракети, не знам как. Чакайте! Така. Абе, защо те завиват, бе? Оле, ужас, ужас. Сега на къде? Леле, надолу! Имам още един джъмп обаче. Уху! And finish line! Добре. Тия нива са по-трудни от предните и виждате, че не успявам да ги мина от първия път. Което си... о, фак, тука. Газ до... ой! Добре. Това малко ме прецака. Дай. Алелуя! Е, на той тук, нали? Добре. Къде е финиш лайна? Защо не го виждам? Оле, мале. Пак ли ще трябва да дашам на някъде? Добре, аз не виждам... а, гол! Уу! Минах го. Мале, изкарах се къла, викам, фейлнах нивото. А го минах цялото уж пък. Леле! Това как сега да го минаме, това? Оу, май... добре, това ще бъде само до късмет.
Не, нямам повече джъмпове! Плиз! Не! Така, качвам се отпред, за да не изпадна. И сега трябва да видя на къде да ходя, защото тук нямам никаква видимост и си нямам идея на къде трябва да отида, просто скачам. И сега. Where I must go! Oh, oh. А! Yeah! Тук се препотих. Добре. Ла-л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 а
Вау! Всичко е под контрол и изведнъж всичко умря от контрол. Да, още един джъмп. Така. Да, не мале, как ще нападна. Абе, това дали няма да го есна. Фейлнах ли го или не съм го фейлнал? Не, това няма кой да го чака. Леле, мале, сега трябва да ходя нагоре. Добре. Така. Цел и го. Ей, стък ли го? Бидбонус. Оу, ея, ейс, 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 ейс. Леле, мале. Ол май гаш. Тук трябва да имам огромен късмет, за да не ме закачи някоя перка. Уля-ля-ля-ле, оле-ле-ле-ле-ле-ле-ле! Ела тука! Господин Тир! Ще ми достигне ли? Оо, пернах се във финиша и взех ейс. О, мало. Добре, подред ейс, добре. На най-трудните нива аз взимам ейсове. Леле, тук имаме парлачка. What the fuck? Добре, аре, wait for it. Просто ще съм пътпадък. О, той има заедно с това! О, това беше велико! Велико ниво, пичове! Имаме ли next level? Я да видим, имаме ли next level? Имаме ли? Steampunk. О, да, тази невероятна игра продължава с World 8, пичове. Надявам се този клип да ви е харесал, а в следващия, естествено, продължаваме с следващия World. Ако клипа ви е харесал, може да го харесате, доставете по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да не мислите всеки ден. Бори, чак с мен, ще си ми следващия клип. Бай!